Добре, дошла. Добре, сега да видим. Финалната права. Така е. Сега ще прегледам всички документи за раждането, последните изследвания. Да, дали всичко е наред. Да правим. Това вече са направления за хоспитализация. Сега всичко е приготвено. Гледаме, че си издипила целия. Багажчето? Да, багажчето. Всичко е стегнато. Всичко е от срок, да. Да, това са ние последните изследвания. Добре, всичко е отпечатано. И това пак на към дубина спряхме от фера и всъщност пак беше върно. Върно само от фера или без него? Колко време? Еми една седмица. Една седмица. 8 дни. Добре. И сега вчера като бях в болницата и... Как го продължи? Да, да, аз после пак си продължих. При тия стойности, може би в първия месец, когато търмиш, трябва да го продължиш. Не е лошо да продължи, защото всъщност по време на кърмене организма ти се изтощава също. Да. По време дори на нормално раждане кръвозагубата, макар и по-малко от секция, поне 200-300 мл. Да. Едно си направил кръвене. Да, да. Ами болниците ми казаха дори сега да го увелича на две капчета на ден заради операцията. Не зная дали ще успееш да го... Не само да го дигнеш, дали ще го понесеш, дали нямаш да имаш стомашно-чревни проблеми с две таблетки. Опитай да видиш дали го понесеш. Еми от снощи започна. Нещо, черни изпражнения. Еми по-тъмни са. Те по принцип си по-тъмни преди като ти е по-едно. Киселини, запек, разстройство, други такива проблеми. Не, не. Киселини от време на време се появяваха и преди това. Да, но мисля, че среда на нещата, като се казва. Доста често срещано явление, така майка време. Ами хубаво. Ти как се оборила за първо оперативно разрешение вече. А да. Всичко е подготвено, нещо допълнително натиск. Или ти всъщност искаш да си ти разделени тиск. Ами кръвни съдния, да. Кръв в другата седмица. За операцията. Да. Иска да се помея да се. Една седмица преди операцията, така е регламента, да. Другата седмица. Те няма да са по-различни показателите, защото няма как да станат за една седмица по-различни, но да не ги се изиска някакво такива. Да, ще го вярват. Да. Как се чувстваш накрая? Ами добре. Като изключим това, че вече много ми тежи и така, когато е топло, пък и времето навънка, още по-тежко, но още малко остана. Стой, 20-70, перфектно си. До тук добре. Хайде, да, сега да полегнеш. Да видим и младежа. Баткото какво очака ли сме търпени? О, баткото днеска дори каза, че му се изчерпа от търпението вече. Да. И крайно време бебето да излиза навън. Това ми го заяви в клас. Днеска няколко такива безтърпеливи батко си посрещах тук. Ага. Време трябва и особено като е топ пък и навънка, понеже не излизаме се пак на разкопка. Еми да, много са. Стелки? Не. Ортопедични ли са подменките? Мисля, че да. Цяло на ротонките. Да. Да сложим тук да не изцепваме с стела. Да, аз също се загинах сега. Май му е гръбчето, защото тук ме рита постоянно. Обикновено страната на гръбчето е пъздит. Перфектно си. 128, 138 се виждат. Gracias.
виждам ако ме не прочета силно на стенът. Добре, искам да ми кажеш като лежиш дълго по гръб, става ли ти лошо? Мисля, сега ще бъде ли проблем, ако лежиш до сега? Не. Вкъщи, нали не спиш по гръб? Не. Колкото и да ми се иска, не мога. Мечтая си вече покорен да успея. Мечтая си покорен да успея скоро да си. Няма да е скоро. Да, ама няма да е скоро. Не, още 2-3 месеца. Така, да се разбърваме. Защото как ми притиска прикосновението на доста. Започна да дешава вече. Усеща, че го снимам. Значи профила си, вижда, тупено с много труд, защото е назад към гръбнакът в момент. И няма да е. Най-хубаво се вижда, когато и на прозорецът около плодна бедност пред лицето. Така е обречена малко история. Много да го изсветлиме. Добре. Прилично за такава полза даже. Направо си е. Чакай да ти го върнем. Е, верно, че се вижда. Чакай се да изнесем обаче. Оставянето си да покажем. Върнах. Така. Да го обърна и ето. Видя ли го? Да. Как е сега? Мисля, че прилично да сваваш, нали? Еми, ще го видим. Вижко, устните, но са абсолютно тук е долната част на лицето. Сега ще го видим по-нататък. Обаче долната си част на лицето. Устните, брадичката. Чакай се пак. Ето ти го. Да, да. Вижко. Да. Още от първите снимки аз си казах, че... Че на нея. Да. Еми, крайно време да си ги разделите малко. Ама хубаво бе, виж колко хубаво оформено. Да, да. Аз не очаквам да ти кажа в такъв голям срок, че ще го бъдем така добре. Правилно носле, хубаво оформени устни, очички си. Да. Направо си... И бузки си има вече. Оформено идеално. Черна коса, сини очи. А, косата, да. Да ми извинявате, но чак толкова добри възможности, ако графите нямат още в днешно време. Те, хората имат толкова богато въображение, като гледат тези снимки. И вижте каква му е тъмна косичката, викаме хора, това са такива светлосянки, не е. Не е възможно. Няма как да си види коса. Някога може и да доживеем такава техника. Не знам в моята практика да реши имам шар. Шанса да работя вече. Да. Ой, от как се е свил. Нали? Виж как няма вече място. Още малко да го потърниме. Отваря си устичката. Да. И аз съм доволна, че успяхме да го видим. Да, да, много хубаво се. Защото не очаквах, честно казано, в този срок да изкараме такъв хубав образ, при условие, че е обърнато с гръб. Всичко си свършихме, като последната такава снимка.
Радвам се много, че си добре. Гледам, че си в кондиция. Нещо притеснява ли те? Не. Нямам. Нещата са под контрол вече. Да, готови сме вече напълно. Приготвите детската стая. Да.